CRM-ът не е просто регистър, а мощен инструмент за управление на продажбите. С Plana Business Cloud записвате всяко клиентско запитване автоматично по телефон, имейл или веб форма. Проследявате всеки потенциален клиент и възможност от първия контакт до финализирането на сделката. Генерирате оферти с няколко клика и комуникирате с клиентите си директно от системата. А вградените статистики ви помагат да анализирате успеха си и да прогнозирате продажбите. Спестете време, организирайте работата си и увеличете печалбите си с CRM-а на Plana Solutions.